Кава речи на всички от мен. Боже, се едно съм се вкъщи. Толкова сте ми близо. Много съм щастлива, че тази вечер ще сме заедно. Виждам, че сте добре разположени. Вие защо сте на празна нас? Сега ли дойдохте? Значи още не сте ударили по една ръка, аз почвам да пея. Добре, очаквам ви още на първата песен. И така, много съм щастлива, че тази вечер сме заедно. Надявам се да си направим страхотна нощ, пълна с хубави спомени, които да ни топлят до следващата ни среща. Който пие на здраве, който не пие много му здраве. И така, първата песен е за всички, които сте тук, а най-веселата, най-шумната и най-готината компания ще бъдат най-поздравявани. Така че на здраве, дами и господа, нощта е наша, купона си зависи от нас. Айде! Go!